Така, вие сте в кът творчество. Какво ще ни разкажете за вашия кът? Какво работите? В нашия кът могат да се виждат различни животни, например, които не ги знаем. Ама истински ли? Не, на картини. На картини. Скулптури. О, чудесно! И кой ги е направил тези животни, тези картини, скулптури? Работите с художници? Да. А вие самите художници ли сте? Да, чудесно. И какво още можем да видим във вашия кът? Можем да видим различни животни. Да, като например? Конче. Морски кончета е един от най-цветните животни на света. Да. Може да видите и водорасли. Има всякакви цветове. Добре. Също? И също тук има акули, ехоподи, риба клоун. О, риба клоун, тя ще е много интересна. И тук има риба клоун. Добре. Имате изложба и от миди, виждам. И сега ще ви позволим И ще ви поканим, и ще ви поканим и вие да рисувате. като гледате от картините на художниците. Добре. Благодарим на екипа. Благодарим. Чудесно.